Здравейте, приятели! Шок, бомба, големи новини. Старата ви чанта Ивайла създаде нейна колекция плашови чанти. Що чантия не дрехи, защото е много ковче, когато копчетата на блузата ти почвам да се откопчават отдолу, а не отгоре, какъвто е моят случай. Значи много съм горда, стои дизайнерско произведение, визията е семпла и изчистена, но нали знаете, малкото е повече, освен ако не говорим за чашка на сутен или за мъжко усеща часа. Чантите са изработени от плат и юта, а този надпис не значи някаква венерическа болест и пък клетва. Много мало да се знае, хелиофилия е съществително нарицателно име, с което именуваме непреодолимото желание да стоим на слънце и да ни е кеф. Аз, като видна любителка на лятото и слънцето, викам, що да ми се го напиша върху собствените ми чанти, като в тази държава има хора, които си пишат по телата, ящи и пийте урови, еди кой си черпи. Капацитета на чантите е завиден също като на създателката им, значи вътре преспокойно надзират и капиите на цялата рода. И нима няма 10 мазила с фактор, без фактор, за лице, за тяло, за между пръстите, за ушните миди. Хапчета стот на морето мреме само от кес и кръстословици и судоко, за всеки случай, ако ни писне да обсъждаме простачките по плажа. Апарата за кръвно, бутилка джин и те така те. И да знаете, че вътре са ламинирани, ако по случайно са разлеете джина, не дай си Боже, и не може да си го изсърбат. Могат да се носят на рамо, на ръка, на пияно, на трезво, на плажа, в градска среда, по бич барови, насякъде. И имитирани се, побързайте да не ревете после, както с Евтин Джос Бокс. За мен ни остана кратък инструктаж как да поръчате. Влизате в сайта motohome.bg и тук пред вас го пише. Пишете в търсачката Ивайла и чантока веднага ви излиза. Зор Саман ще ви оставя директен линк към чантата в коментари, а ако не можете да се оправите, пишете ми, любезно ще ви предоставя на вас и лично такъв. После сте печени, знаете как става, добавяте чантока в кошницата и се изстрелвате право при мъжа ви да му кажете, че спешно трябва да се отиде до Гърция. Във вас ми е надеждата цяло лято да размятате чантите по лукси Джос места, тот на мен ми предстои скоро да самятам като риба на сухо и тук да нося предимно памперси. И джин, щото сигурно ще имам кръщяща нужда от него. Преди някой да ме е нахокал, то от джин, дето до и сега го размятквах, не съм го къркала, намерил тук във вилата.